Ето една прекрасна задачка, която ще решим. Сега задачата номер 10, ако точка М е между правите АД и СБ, а точка N се намира между правите АБ и ДЦ, на успоредника ABCD да се докаже, че SABN плюс SCDN плюс SAMD плюс SBCM е равно на SABCD. И сега ще видим чертежа тук. Чертежът ето триъгълник ABN, розовия долу, другия SCDN, след това SAMD и SBCM. Така, ще представим лицето на ABN като AB основата по височината H2. Значи тук съм си построил от точка N височини към основите, означени H2 и съответно H1, която е към CD. И съм представил лицето на ABN като AB по H2 върху 2 и SCDN като CD по H1 върху 2. Събирам ги двете почленно и използвам, че H3, която всъщност е височината на успоредника, е сбора от тези двете парченца, тук H1 и H2. Събирам двете лица на триъгълника и тъй като AB е равно на CD, защото са основи в успоредник, получавам AB върху 2 в скоби H1 плюс H2 и H1 плюс H2, както казах, го заменям с H3. AB по H3 обаче е лицето на основата по височината е равно на лицето на успоредника. Прописвам си в знаменателя тази двойка, след което по аналогичен начин на разсъждение от точката М си построявам H4 спусната височина към основата AD, H5 височина съм спуснал към основата BC, H4 плюс H5, ето това съм го записал, е равно на H6, което е височината, само че към основата на успоредника BC. И от тези равенства SAMD, значи лицето на този триъгълник, равно на AD по H4 върху 2 и SBCM от този триъгълник, равна BC, основата BC по това парченце H5 върху 2. Събирайки почленно, получавам, че тези два триъгълника, лицата им, штрихованите, са равни на AD върху 2 по H4 плюс H5, като H4 плюс H5, всъщност, както казах, това е H6 лицето на, това е височината на успоредника към основата AD. AD и BC са равни страни, защото това е успоредник, това са също положени страни. И в крайна сметка получавам, че сбора от тези лица, тези два триъгълника, лицата им, е равно на AD върху 2 по H6, което AD по H6 всъщност е лицето на успоредника ABCD. Значи, сбора от тези две лица е полулицето на успоредника ABCD. Нека това равенство да го значим с 1 и това равенство да ни бъде с 2 и от 1 и 2, т.е. от тези двете неща, следва, че сборът на всички лица штриховани в този успоредник е, сумата им е лицето на целия успоредник ABCD, с което може да запишем, че ето така ще го направя, ето това лице, ето така ще го запиша, плюс ето това нещо тук,
точка. Ето така ще го покажа. Нека да го изтрия това нещо. Това е равно на S, A, B, C, D. Това, което искахме да докажем.